помагач. Написа Ангелина Жекова. Прочетоха Дарина Дечева и Стефан Рапунджиев. Нямаше си Зайо работа, та подари на Мечо малка шарена книжка. А в нея на всяка страница чудни картинки. Тук джуджетата товарят чейната на дядо Коледа, там ангелчетата прелитат край светлите хорски прозорци, а после на цяла страница сам дядо Коледа със своя впряг. И деца, деца, деца! Как му се искаше и той да отиде при децата, да бъде с тях на празника. Но как? Кой ще пусне едно мече в къщата си? Кой? В това време влезе Мецана. Изтърси кожуха си от полепналите снежинки и рече: Ей, ама че зима, какъв сняг, време е за дълъг сън. Мамо, нека поне дочакаме Коледа. Коледа е само за хората, хайде под юргана. Мечо се зави през глава, но сънят не идваше. Пред погледа му бяха все картинките от книжката. Да бях ангелче, че да полетя при децата, но какви големи крила трябва за такъв дебелан? Две сълзички набъбнаха в очите му и се търкулнаха. Не си дебел, но си ревлю. Обади се някой. А, кой си ти? В тъмното не мога да те видя. И на светло нямаше да ме видиш, защото аз съм горското духче. Не плачи, няма нищо невъзможно, ако го желаеш истински. Трябва само да си смел и силен. Аз съм и смел, и силен. Бързо отвърна Мечо. Ами тогава ще те заведа на едно фантастично място. И горското духче зашепна нещо на ухото му. Харесва ли ти? Ей, страхотно! Само едно ме притеснява. Ако мама се събуди, много ще се разтревожи. Но Мечо се облече, целуна заспалата Мецана и излезе. Снежната гора изглеждаше фантастично. Отначало двамата вървяха между дърветата, но изведнъж на Мечо му се стори, че полита. Наистина летим, обясни му горското духче. Вече сме съвсем близо. Приземяваме се. А сега трябва да те пременя като джудженце. Трябва ти палтенце, качулка с звънче и една бяла брадва. Ето! Мечо се оглеждаше и не вярваше на очите си. Готов си, джудже и половина! Скри се в тази шейна между подаръците и никой няма да те види. Мечо почти не го чуваше. Той беше в пълна с пакети шейна и гледаше с немигащи очи. Дядо Коледа застана до нея от истински по-истински, а наоколо сновяха неговите джуджета. Ей, това е последният пакет, дядо. Искаш ли някой да дойде с теб? Не, не, много работихте вие. Уморихте се, аз ще се справя сам. Хайде, останете с здраве. Щастлив съм, дядо! Помахаха му джуджетата. Щастлив път и на тебе, Мечо! Прошепна духчето. Шейната се понесе като стрела. О, Боже, дали не сънувам? Помисли си Мечо и се ущипа по носа, но толкова силно, че изохка. Сред пакетите едно скрито джудже го пипна по рамото и прошепна. Тихо, не ни издавай, че сме тук. Значи все пак някой е тръгнал с мене. Без да се обръща, рече дядо Коледа. Добри джуджета сте ми вие, хубаво е когато имам помагач.
Мечо не смееше да шукне. Какъв помагач беше той? Най-обикновено мече! Скоро шейната спря пред една осветена къща и дядо Коледа слезе. Да видим какви подаръци ще оставим тука. Охо, колко са много! Ей, ще има да пренасяме! Мога да нося много! Протегна ръце Мечо. Стига ти толкова! Рече дядо Коледа. Ще вземеш да ги изпуснеш. Мечо закрачи към сградата с грейналите прозорци. Оттам долиташе детска песен. Дядо Коледа пристига, чуват се в нощта звънчетата, чакат всички дечурлига, кукли, книжки и мечетата. Мечо точно влизаше, когато чу последната дума. Боже, те вече знаят, че идвам. Стресна се той, препъна се и падна на пода. Подаръците се разпиляха. Нечии стъпки приближиха към главата му и някой му помогна да се изправи. Аз такова... Замънка Мечо навел глава. Вижте какво направих. Исках само... Няма нищо. На всеки може да се случи. Добре дошло, мило джудженце! Помилва го една лапа. Мечо онемя. Това не беше детска ръчичка, а мечешка лапа. Без да се замисли, Мечо я хвана и рече. Здравейте, здравей, всъщност непознати, братко, как попадна тук? Аз съм Ники, отговори Мечето и вдигна маската от лицето си. Както виждаш, не съм истинско мече. А пък аз съм истинско. Каза Мечо, свали качулката с прилепналата брада и я захвърли. Децата ахнаха. Пред тях стоеше истинско мече, но толкова смешно в костюма на джудже, че стаята се огласи от смеха им. Какво ли не се случва на Коледа? Изникна от някъде друго джудже и дръпна Мечо за ръката. Тихо! Аз съм до джуджето непохватко от шейната. Спокойно! Изглежда децата те харесват! Колкото повече Мечо се успокояваше, толкова повече дядо Коледа вън се тревожеше. А вече съм сигурен, че това беше непохватко. Какво ли е направил? Трябва да вляза. И като взе останалите подаръци, тръгна с бавни крачки към сградата. Весела Коледа, деца! Поздрави той. Непохватко го позна по гласа и извика. Деца, деца, посрещнете дядо Коледа, това е той! Затича се пръв и без да иска го настъпи. Добре си ни дошъл, дядо Коледа! Радостно извикаха децата. Те идваха едно след друго, вземаха подаръка си и благодаряха. Накрая и Мечо застана пред госта. Не, не за подарък, а за да се извини. Прости ми, дядо, аз ги изсипах без да искам. Я каква изненада! Засмя се добрият старец. И ти ли празнуваш с децата? Какво ли да ти подаря? Непохватко бързо му подаде един пакет. Ето, дядо, турбичка меденки, сушени плодове и тази шапка с звънчета. Чудесно! Ти се справиш все по-добре, непохватко. Мечо, дано да ти харесват подаръците. Благодаря ти, дядо Коледа. Харесват ми, но май не ги заслужавам. Искам да кажа, че... Пред очите му обаче нещо просветна. Това бяха звездички. Звездичките на горското духче. Време е, Мечо! Подкани го то шепнешком. Мечо отново усети, че полита. Горското духче го остави точно до леглото му. Благодаря ти! Каза му Мечо. Никога няма да забравя тази вълшебна нощ.
Ей, вземи си меденка или предпочиташ шушени плодове. Заповядай, заповядай! Ако си съгласен, ще ги сложа до възглавничките на малките зайчета, катерички и таралешковци, каза духчето и изчезна. А Мечо постави шапчицата с звънчето до възглавничката си и се мушна в леглото при мама. Честита Коледа, мамо! Напролет ще ти се извиня. Лека нощ, мили деца! Си и лист.